Здравейте! Вие сте с YouTube канала Парфюмни ентусиасти, аз съм Дилян. Аз съм Антония. И днес решихме да ви представим 10 нишови предложения, които са по-бюджетни и биха се вместили в рамките на 200 лева. Като много от тях всъщност са наполовина от този бюджет, други са на самия му праг, така че ще се радвам да намерите един свой любимец от тези аромати. Единственото, което искам да допълня, че винаги сме твърдяли, че всъщност един хубав парфюм не се определя винаги от цената и с днешното видео се надявам да го докажем. Първите предложения от мен са на марката Мърчата Венис или по-точно тяхната линия Кори де Профумо. Това са парфюми, които лансираха, мисля, че 2022 година и са някъде около 7-8 на брой, минимум, наистина не знам колко. Интересното е при тях, че могат да се съчетава, затова съм избрала де-факто два. Единият е Тонка Венецуела и Сандала Австралия. В тонката, както сами може да се сетите, те са, нали, не търпят някакво голямо развитие, преобладава тонка, имаме ванилия и малко дървесни елементи. Сандаловото дърво, поне аз го усещам доста близко до Сандал Роял на Гарлен и комбинацията от тези две бебчета наистина е страхотна. Парфюмите са на супер прилични цени, 30 мл са и може да се съчетават както си изберете реално. Има препоръки на бранда, които може да видите на официалния сайт на Мърчата Венис. Аз лично тази комбинация съвсем случайно открих докато тествах и въобще не съжалявам. Седят близко до кожата, нямат някакъв, кой знае какъв шлейф и трайността е от порядъка на 6-7 часа, но наистина са много приятни и въобще не са синтетични. Така че който все още не е пробвал тази линия, препоръчвам горещо. Аз ще започна с, може би, най-известния парфюм на марката Александър Джей, а именно Зафир от Ванил. Беше прилично популярен преди няколко години и за мен е един от най-добрите парфюми на марката. Не съм и особено голям фен. Виждате, флакон е малко кичозен. Има някаква финтифлюшка тип Монтал, но това няма никакво значение. Реално парфюма е една доста интересна комбинация от кокос, ванилия, дървесни нотки, подправки и ууд. Като под подправки имаме карамфил, знаете, много специфична подправка. Кокоса в случая се комбинира прекрасно с ванилията и не е такъв от типа плажно масло, по-скоро кокосови стърготини. Наистина много интересен парфюм. От аз лично не усещам кой знае колко много, но определено има много дървесни акорди в този парфюм. Ванилията е прилично сладка, да не кажа, че си е, нали, малко тип сладкарска. Реално парфюма може да попадне в категория гурме, тъй като има и някакъв карамелен оттенък, но тези дървесни акорди няма как да бъдат пренебрегнати. Като трайност и шлейф наистина се представя блестящо. Дори ако прекалите с прерите, може да удушите околните хора около вас. В България мисля, че се намира на цени около 140-150 лева. Някъде там, може да ви поизлъжа малко, не са ми много нови сведенията, но със сигурност за цената си е страхотен избор. И преминавам към моето второ предложение за днес. Става въпрос за Монтал и от Пашмина или Пашмина. Не съм сигурна точно в произнасянето. Едно от по-новите предложения на марката, лансирано от 2021 година. Когато го погледаме, типичната комбинация за Монтал, от и роза, но всъщност аз го усещам доста различен. Както казах, от роза, съчетани обаче с една ванилия, като ванилията тук в никакъв случай не е сладка, просто е някакъв штрих, който се усеща след около 5-6 минути. Преобладават розата и уда. И интересната препратка в случая, че смятам, че от семейството на Омбре Номад, в никакъв случай обаче не е клонинг или нещо подобно, но със сигурност носи асоциации към въпросния парфюм на Луи Витон. Там обаче имаме кожа, която тук не присъства, имаме и малина, която тук я няма, но като цяло парфюм е супер и както може и да се очаква от един Монтал, е с брутален шлейф и трайност и мисля, че от порядъка на 150-160, ако не и по-малко, в това случай даже е тестер, може да бъде закупен от доста български сайтове. Така че на хората, които се радват на такива комбинации и търсят траен и шлейф в парфюм, със сигурност това предложение ще се хареса доста.
и парфюма със сигурност е унисекс. Може да бъде носен и от дами, и от господа. Аз ще продължа нататък с един също доста хайпнат във времето парфюм. Става въпрос за 1821 Manmate и техният Sweet Tobacco. Парфюма беше известен с това, че мнозина го определяха като по-бюджетна алтернатива на By Kilian Back to Black и действително аромата споделя сходни характеристики с въпросния парфюм. С тази разлика обаче, че тук меда е много по-засилен, дори в началото е малко предизвикателен. Няма да изпадам в подробности няколко хора с какво го определиха началото на парфюма. Но имаме една страхотна нотка на вино шери, която по моя асоциация вино шери, разбира се, със сигурност не е някой киселяк като меч кръв или мераклийско, без да обиждам феновете на въпросните напитки. Много хубаво вино с един прекрасен меден тютюн като за ула и мед. Също така има някакви подправкови акорди, но те са много, как да кажа, избиват в определени моменти, зависики от температурата и най-вече от кожата. При едни хора я има, при едни хора ги има, при други ги няма. Като представяне, със сигурност изкарвани 7-8 часа. Шлейфа, който излъчва, може да се каже, че не е чудовище този парфюм, но силно ще бъдете забелязани. Другото хубаво нещо в цялата история е цената. Когато аз го купих, беше около 120 лева. Виждате и презентацията му е красива. Става про за 100 мл флакон, така че ако сте фен на медените табаци, това е едно страхотно предложение. И моето трето предложение за днес е парфюмът Тонка на марката Reminiscence. Като тук отваряме една скоба, малко е спорно дали е нишова тази марка, но парфюмите наистина са доста интересни като композиции и затова слагам този парфюм в категорията нишови. Става въпрос за една много приятна комбинация от тонка, анасон, ванилия, имаме един прекрасен горчив бадем и разбира се мед. Лично аз анасона не го усещам, Лилиан казва, че е доста усезаем, не знам, може в моя нос да е проблема. Парфюмът е с много приятна трайност, има доста хубав шлейф първите 2-3 часа и разбира се най-важното цената му. Единственият проблем е, че доколкото знам не винаги изкача по българските сайтове, но с дебнене, както аз направих преди 2-3 години, съвсем спокойно може да се здобиете с него. Като цяло цялата марка е доста симпатична за наистина прилични пари. Като сравнение, виждам, че е дадено табако вани, но не се подлъгвайте, лично аз не намирам никаква прилика. Ако има някаква, и то минимална, това е по-скоро с Velvet Teddy на MAC, един спрямо производство парфюм и най-вероятно приликата идва от меда, който се усеща в началото. Така че ако ви изпадне някъде и обичате композиция от тези съставки, тонка, мед, ванилия и бадем, действайте. Моят трети избор за днес е на френската нишова марка Caron и сега тук ще си позволя да го прочета, тъй като името е Aimes Mou Comme Je Suis. Не знам, много, много ми е трудно с френския, но така или иначе това е един шедьовър. Казвам шедьовър, защото комбинацията е твърде нетипична. Имаме лешник, имаме джинджифил, грейпфрут, ветивер, тонка. Като цяло водеща тук, водещата нотка е лешника, но не си представите нещо тип нутела или някакъв крем от лешник. Тук по-скоро е съвсем суров, леко горчив лешник, обелен, преди да го изпечете и там каквото ще му правите. Въобще парфюма наистина е изключително класен. Виждате и презентацията, метална капачка, метална плочка, много красив и стилен флакон. За мен е изключително мъжки този парфюм. В началото си дори аз лично го определям като алкохолен. Прилича ми на някои видове по-опушени малцови уискита. Но наистина трябва да се пробва, тъй като не мисля, че за феновете на
на по-типични парфюми би паснал, много е специфичен. Но така или иначе, парфюма си е наистина едно невероятно попадение, имайки предвид, че се предлагаше по българските сайтове за 90 лева, което си е една от най-добрите оферти изобщо. Като минус обаче мога да кажа, че не винаги е наличен, така че ще трябва малко дебнене, както каза Антония, но силно си заслужава този парфюм. И моето четвърто предложение за днес идва от марката Атар. Става въпрос за прословутия Хаяти. Едно от любимите ми гурмета за настроение. Казвам за настроение, защото наистина нотките в него са така съчетани, че дори нещо да сте ядосан или да ви е криво, ще ви оправи настроението. Имаме сладоледена нотка и той наистина се усеща точно като сладолед, като един пухкав сладолед. Имаме малина, нямаме ягода. Най-интересно е, че аз усещам изключително изобилие от ягоди тук. Имаме много плодове, тропически плодове, имаме ананас и разбира се един типичен арабски мускус, който обаче в никакъв случай не дразни. Парфюмът е наистина страхотен, изключително дамски, по никакъв начин не мога да си го представя как би го носил господин. И както казах е просто за да ви оправи настроението, има прилична трайност, порядъка на 7-8 часа на моята кожа, шлейф първите 2-3 часа. Но общо взето е от категорията гушливи парфюми, които Дилян изглежда не признава, но съществуват. И е идеален за, примерно, пролетно или есенно време да се разходите с него в парка, да речем. Изпада на доста добри пари в нашите сайтове. Мисля, че до 200 лева може да се здобиете с продукт, а за по-малко, ако сте късметлия, може и да вземете тестер. Като цяло марката е интересна, струва си и други предложения да пробвате, но този със сигурност е изпробван от мен и горещо го препоръчвам на дамите. Моето четвърто предложение за днес е на една от така известните бюджетни нишови къщи, а именно Moulin Art. Знаете тяхната хабанита, да, емблематичен дамски парфюм. И тук днес ще говорим за тяхната смокиня от Les Elements Collection, мисля, че се казваш, тези прекрасни лилави флакони. За мен това е една от най-добрите смокини в парфюм. Няма да го крия, в топ 3 ми е. Първо, защото не е толкова зелена и дървесна, по-скоро се усеща плод. Също така има и известна доза листя от смокиня. Знаете, малко се различават миризмите на двете неща. Но така или иначе тук е супер реалистична, имаме доста дървесни акорди, също така имаме мускус, който е загатнат в базата, цитруси. Като цяло наистина един страхотен пролетно-есенен парфюм. Цялата колекция заслужава внимание. Действително тяхната лавандула е страхотна, кожата е много добра също. Изобщо за парите си няма какво толкова да се чуете. Мисля, че 100 мл флакони са около 100 лева по сайтовете. Така или иначе от цялата колекция. Минусът тук е така малко слабата им трайност. Нали, по-близо седят до кожата самите парфюми, 5-6 часа прекус или както се казва. Но така или иначе при мен лично не е водещо представянето, важно е самия профил на парфюма, а този наистина е невероятен. Парфюма е популярен и ако сте фенове на смокиня и не сте го пробвали, според мен трябва да поправите тази грешка. И преминавам към моето последно предложение за днес, именно Лемон Тарт на моят любимец и приятел Феодорос Калотинис. Както може би всички знаете, се запознате с марката, той лансира това предложение лятото, т.е. 2023 тази година. Като аз лично се запознах с аромата още януари месец, когато той ни беше на гости в България. Още когато го взех на летището, той ухаеше наистина прекрасно. В момента, който се качи в колата, беше някакъв уау ефект. Той е изключително скромен човек. Веднага го попитах с какво е. Той просто ми каза: правя си някакви експерименти, не съм сигурен какво ще се получи и извади всъщност това шише, което още не беше в този вид, нали? Буквално беше може би първа или втора проба и аз му казах, че този аромат е страхотен и все още го твърдя. Както сте запознати, той не си направи едни много реалистични парфюми, тук нещата стоят по абсолютно същия начин, идеално отговаря на името си Lemon Tart. Тоест имаме
лимонови корички, самия плод от лимона, ванилия, имаме крем, буквално е пухкав лемон тарт, наистина отговаря едно към едно на името си, като шлейф и трайност. В началото наистина имаше какво да си иска, но сега вече след като минах около 3-4 месеца, съвсем спокойно на моята кожа изкарва 6-7 часа, като първия час 2 е със супер прилична трайност. Не мога да го сравня с някой подобен аромат, буквално е наистина уникален за мен, така че който все още не го е тествал и се кефи на реалистични аромати, които наистина са такива, съвсем спокойно може да го пробва и да изкаже мнение. И като черешката на тортата, реших да оставя един парфюм, който предизвика фурор в парфюмното общество по света, също и в България. Става въпрос за Essential Parfums и техният Bois Imperial. Знаете, мисля, че друг път сме документирали. Парфюма е творение на Quentin Bish и много често е сравняван с Ганимед. Тук няма да говоря дали има прилика или не. Ще кажа, че това е един много странен и същевременно невероятен парфюм. Казвам странен, защото аз лично до този момент не бях усещал нищо подобно. Имам някакъв скромен опит, но тук има някакви химикали, които създават едно някаква връзка с кожата и действително на много хора седи невероятно. Буквално съм виждал как нейният баща, носейки този парфюм, 3-4 дами така го налазиха да го питат с какъв парфюм е. Иначе профила му е дървесен, бих казал, леко пикантен и зелен. Имаме една много хубава нотка на босилек тук, която обаче не е така много интензивна, не създава усещане за доматен сос. Винаги като чуя босилек, и това ми е първата асоциация. Имаме стабилно количество амброксан. Също така може да се усети тази соленост, която идва от него, но действително парфюма седи невероятно на мъжка кожа. За мен е по-подходящ за господата, отколкото за дамите. Като трайност съм забелязал, че изкарва 9-10 часа, но шлейфа му е наистина брутален. Хора, които носят парфюма, минавайки от някъде, след това дирията се усеща буквално с часове. Още повече, че за цената си от около 150 лева за 100 мл, вече има и рефили, е действително, може би, най-доброто съотношение цена-качество. Нямам какво повече да добавя. Смятам, че много от вас са го пробвали, но тези, които не са, задължително трябва да го пробват. С днешното ни видео решихме всъщност така да се опитаме да разбием един мит, че когато чуем нишов парфюм, той задължително трябва да е много скъп, много ексклузивен и така нататък. Не, не е така. Има доста марки като Caron, като Moulinard, като Essential, като Montal и Mancera, въпреки че това ценово явление, което наблюдаваме тук в България, го няма никъде на друго място, но все пак, нали, важно е на каква цена можем да го купим, въпросния парфюм. Та идеята е такава, че не винаги скъпото означава хубаво. Има невероятно добри парфюми в приличен ценови диапазон, не ме разбирайте погрешно, 200 лева не са малко пари, но когато отидете в Дъглас и видите, че новия One Million е 290 лева за 100 мл, нали, малко са несъпоставими нещата. Тези 10 предложения смятам, че за бюджетите си са наистина прекрасни и мисля, че всеки би могъл да намери своя любимец от парфюмите, които виждате пред нас. Както казва Дилян, винаги сме изповядвали максимата, че не винаги
това, че нещо е скъпо, означава, че е хубаво. Мисля, че всички предложения, както той каза тук, го доказват напълно. Пък и да не говорим, че дизайнерските парфюми всъщност наистина вече са доста по-скъпи от преди години, така че носете си общо взето каквото ви е кеф и да не ви пука с две думи. И разбира се, не на последно място, ако съдържанието, което правим ви харесва, може да ни последвате. Има и една камбанка там някъде, вие ще я видите. Ако я натиснете, така ще получавате известия за всяко наше следващо видео. Разбира се, в коментари очакваме и вашите по-евтини нишови предложения. С радост ще ги обсъдим заедно. От мен Антония. И от мен Дилян. Чао и до нови срещи!